Здравейте, приятели! Отново сте в канала New Life Salt Boy за поредния епизод. Какво виждат очите ми на FIFA 22, кариерата с Барнсли. Минаха ремонти, минаха почивки, най-накрая сме тук. Надявам се да сте начакали с нетърпение, тъй като сега ще ви бъде още по-интересно. Последно, което си спомням, бяхме в доста добра форма. Виждате, 10 сме от 33 изиграни двубоя, 13 до края на кампанията. Имаме шанс да влезем в топ 6 и да се борим за плейофите. Всичко зависи от нашата форма. Аз както гледам съм забравил копчета и всичкото. Ще бъде чудо. Но добре, че ни се пада лесен опонент на глед. Поне в момента класиране, именно Hull City на 22-ра позиция. Действително сме гости, но смятам, че ние именно като гости играем по-добре. Нека се прехвърлим към стартовите състави. Докато го правим, вие не забравяйте да се абонирате за канала, пращате един лайк на видеото. Продължаваме с пълна сила с епизодите, така че не се притеснявайте. Най-добра форма е нашия централен нападател и ще получи отново шанс, именно Коли Удрон. Последните двубой се оказа ключовата фигура и няма как да не играе. И това ще бъде единствената промяна. Нека се насочваме към MKM Stadium за първото по време между Hull City и Барнсли. Приятно гледане! Ето ви футболистите на домакините загряват. Почти всичко е готово за началото на двубоя. А ето ги и нашите възпитаници са тук. На екраните виждаме Калум Бритайм според мен. Лева изсека беше пияния Морков. Кое не се лъжи, мога да му поправите в коментарите. Стадион обагрен в оранжево червено. Чака 22-ната. Главно действащи лица да излядат на терена, предложени именно от главния арбитър, а ние се насочваме към първия съдийски сигнал. Център ще бъде в наша полза, нека да видим кои бяха нашите футболисти. Шегувам се, разбира се. Спомням не си ги, надявам се и вие. Вит Камандерсън. Стандартно ще изиграем нашия стил, ще се пробваме. Охо, Деван такова веднага с грешка още във втората минута. Възможно за домакините. Ивс. Ще пусне ли на фланга, не? Към Сай Демаш Аран. Нашия нов вратар. Закупен през зимния трансферен прозорец. Деван такова. Мисля, че представа брилянтна игра до момента. Андерсън, каква грешка нашия капитан? И стожер в отбраната. Сега извън своята позиция. Хелик там трябва да отбранява. Изнесоха се на левия фланг. Ще има и центриране Кенан. Към Уилкс. Ударна! И в смисъл, че номер 9. Каква намеса на Аран. Мертка Канен да за малко да сбърка. Това е нарушение отзад. Поне задължително жълта карта. Точно и така. Сайд Манеш я получава. Абсолютно никакъв шанс да играе с топката. Може и червен картон с двата крака от отзад. Както и да е, Деван тако към Патино, той към Омари, Омари към Исека, сваля към Вита, Яндъс, Хъчисън, забавили са Омари Хъчисън, да, но късмет топката остава в наше владение и краката на Хелик, отново Хъчисън, този път намира Патино, вим Патино към Британ, той с едно към Деванте, центриране на Деванте на дуспата, Хъчисън излиза от втора позиция. Каква намеса там на вратаря на Hull City. Страхотен инстинкт. Мунч дроп намери Хъчисън топката с левия крак. Но право в обсега на вратаря. Все пак нека да не омаловажаваме неговата намеса. Един корнер. Десетата минута точно. Центриране на Дъс. Там е Удро, удар на високи Удро. Отново вратаря спасява и корнер. Правилно герой до момента е човека в розово. Хубаво насочен изстрел. Може би и защитника на градата ще спаси удара. Яндъс този път към Хелик. Може би точно така. Много е висок Хелик. Изпреварен. Ще има ли първа там? Патино. Няма да успее да се пребори. Много е нисък. Но Британ успява. Удар на Британ. Бяхме натиснали вече копчето за отнемане. И малко почивка с домакините. Шанс да изнесат играта в по-предни позиции.
Бакстер, героя на матча до тази 13-та минута. Вид там много е нисък да вземе тази първа. Все пак позабави атаката и в снафанга Брауна Хелик. Ще има странично фърляне. Хелик в нетипична за него зона. Можеше да пресече това подаване. И именно са неговата зона е опразнена. Хубав пас. Ивс добре се ориентира. Удар и 1-0 за Хъл Сити. Тази 14-та минута резултатът е открит. Полза на домакините. Разбира се, че Хъл Сити има за какво да играят. Такива отбори са доста опасни, тъй като са в зоната на изпадащите. Именно на първата позиция в зоната на изпадащите искат точки. Може би Яра не се намеси много добре, но хубав удар на седмицата на тигрите. Можеше тази топка да бъде спасена. Жалко. Малик Уилкс, 15-та минута, четвъртия си гол, открива резултата на MKM Stadium. След бурното наше начало и две възможности за Барнсли, Хъл Сити, изненадващо или не, излизат напред в резултата. Вид към Исек. Да видим, той е на левия фланг. Върна към Вита, добре затворен. Яндъс пропусна тук доста умело. Забави се обаче с подаването. Сайдамаш. Няма с кого комбинира, връща назад. Отново той. Имат хора вече в предни позиции. Ивс. Хубав шпагат там на Вита. Страхотен. Нашия ляв бек. Ще намери ли там лева Исека? О, какъв невероятен пас. Страхотен пас на Вита. Исека не успя обаче да се пребори с Бърнард. Това беше невероятен пас. Стил Лука Модрич, който така или иначе се надяваме до вечера да гледаме. Именно финала за Суперкупата между Реал Мадрид и Айнтрахт Франкфурт, носител на Шампионска лига срещу носител на Лига Европа. Андерсен опита там да се намеси. Не се умя. Добро двойно подаване. Удар! Каква намеса на Аран. Тук ни задържа в двубоя. Патино към Деванти. Той е много бърз. Се решава на скорост. Излъга ли се там? Сам се излъга. Натиск на домакините. Може да минем центъра. Не трябва да бързаме. Ще си пробваме нашия стил Вита с нескопосано изчистване. Все пак късмет. Топката остава в наше владение. Исека към Андерсън. Той е към Патино. Един Патино. Ще пусне към Кол. Добре се заформи този триъгълник. Хъчсън. Към Яндъс. Той към Вита. Вита опита с едно много нескопосано. Определено сме позабравили как стават нещата. Вече не направихме някоя друга добра атака. Добра намеса там на Хъчсън. Между трима имаше игра с ръка, може би. Но тя е в наш ущърб. Ще покрием късите изпълнения. Няма такова. Центриране. Добра намеса там на Андерсън. Мисля, че беше Коли Удро. Деван такова е тръгнал и получава. Много е бърз. Да видим. Един на един ще се справи с Елдър. Спринтира. Реши да рискува. Ще пусне към Лудро. Много нелеп пас. Не мога да подадем два паса. А вижте с какво двойно. Малката гора напредва. И пуска към голмайстора Уилкс. Отново малката гора. Отново Уилкс. Андерсън там. Увисна. Има шанс за подаване. Добра намеса. Добро заставане на Хелик. Яндъс. Браун Андерсън. Добре организирана и защита. И сега възможност за добра контратака. Коли Лудро. Ще получи от Деванте Кол. Страхотно двойно. Деванте ще изиграли сам ситуацията. Много е бърз. Измъкна се. Удар на Деванте Кол за 1-1. Точно така. Каква контра Деванте Кол. Определено човека във форма. Заедно с Коли Удро. Връщат Барнсли в тази 32-а минута. До паритета в срещата. Великолепно. Страхотен спринт на Деванте Кол. Най-бързен футболист. Страхотен пейс притежава. Удар в близкия ъгъл. Изненадващо за вратаря. И резултатът е изравнен. 1-1. Деванте Кол. 32-а минута. Ох, този пас Хъчсън може би трябваше да го пресече. Сайдамаш. Добър рейд. Направо навлиза на фланга. От центъра тръгна. Яндъс срещу него. И успява да центрира. Няма обаче кой там. Хелик спокойно на гърди. Към Вита. Вита отново към Хелик, няма да прибързваме. Изравнихме резултата и то през първото полувреме. Имаме цяло второ да обърнем матча и да знаем тези три точки, жизненно важни. Хъчсън.
към Вита. Вита към Удро. Добре гардира тарана. Не мога да му убия топката, страхотно. Наскоро сгонява никакъв, но за тези гардирания е номер едно. С тази физика, която притежава Патино. Към Деванте Кол. Да видим Деванте какво ще направи. Ще върне към Британ. Коли Удро отново излезнал да посрещне топката. Пасте за Вита. Добре, държим инициативата. Вита навлиза. Забавили се. За миг се засуети. Все пак продължава нашата атака. Хъчисън. Към Яндъс, може би точно така. Видим Яндъс. Към Вита. Вита ще изчака Исека да тръгне. Исека на левия фланг. Ще центрира ли? Не, реши късичко към Яндъс. Той към Патино. Патино с една опита. Мина топката между краката на малката гора. Но не успя да намери Удро. Възможно за контратака. Лош. Патино срещу него. Лонгмен. Лош подаване. Може би Хелик ще е по-бърз. Браво на нашия централен бранител. Върна Камаран. Много безпокояван. Британ. Изведнъж матч придоби повече скорост. Но ние веднага убиваме темпото. Няма за къде я бързаме. И сега ще шмугне ли тази топка? Страхотен шпагат след това. Браво на Лейла и сека. Загубя, но не загуби самообладание. Направи това отлично позициониране за шпагата си. Удро. Хъчисън. Ще получи. Точно така. Исека е свободен. Именно той. Финт на Исека. Ах! Бернард. Страхотна намеса там. И сега зоната на Вита оголена. Да видим. Хубав рейд на Лош. Защо не е Хелик. Лош шпагат на Хелик. Центриране. Андерсън там трябва да е. Надскочен, но добра намеса на вратаря и това ще бъде всичко за първо по време от MKM Stadium. Hull City 1, Barnsley 1. Определено интересен двубой се получава на нашето завръщане. Своеобразно такова. Сега епизодите ще продължат с пълна пара, не се притеснявайте. Всичко ще бъде наред. Надявам се. Виждате смазващо предимство във владението на топката. Ударите са обаче равни. По-чисто положение явно са за домакините. Надявам се второто по време да се обърнат нещата в наша полза. Нека да започваме. Не забравяме, че на скамейката е голмайстора на чемпионшип Карлтън Морис. Виждате колко добре се представя другия наш централен нападател Удро. Ивс. Там добре е затворен от Яндъс. Не се ориентираха добре с Чарли Патино. Топката остава в полза на домакините. Хелик. И той надигран. Центриране. Аран там трябва да излиза и да лови. Прави го. Топка за Британ. Възможно за нещо бързо по фланга. Добре се измъкнат. Британ. Удро. Подава на Патино. Да видим. Патино. Ще се умели на Британ. Няма засада. Имаше ли засада? Нека да видим. Това е милиметровка. Конеца на емблемата стърчеше. Чак толкова голямо от този ъгъл. Дори от този ъгъл не ми изглежда толкова голяма, колкото е визуализира графиката на екраните. Но нека се доверим на главните арбитри. Вита. Към Исека. Да видим Исека какво ще направи. Ще потърси Хъчисън. Намира го. Хъчисън. Малко рискован пас към Яндъс. Вита спринтира. Вита, извинявайте, Исека. Подаването обаче беше пресечено. Да видим възможност за контратака на домакините. Още пагат на Патино. Трябва да възстановява позиции. Ще се върне ли? Прави го. Сайдемаш. Хубав пас. Имаш ли засада? Не според съдята. И това ще бъде ъгъв удар. Добра намеса на Британ. И второто по време започва равностойно. Дохърти ще влезне на мястото на малката гора. Не успява да се разлисти в тази среща. Уилкс, центрирането много близко във вратарското поле. Аран трябва да внимава. И си излезна пред него. Все пак не успя да отиграе топката за наше щастие. Исека. Изчака Яндъс. Добре го намери. Топка за Хъчисън. Исека сега е набрал скорост и получава на левия фланг. Да видим лева Исека. Коли Удро навлиза. Центриране. Рикошет. Имаше ли игра с ръка? Точно така. Това ще бъде дуспа. Тази 56-та минута. След невероятна атака на развиващи се на левия фланг.
Определено имаше игра на Дохарти, тук що влезли Дохарти, дори с капитанската лента. Да видим Лео Исек, последните двубои вкарва дуспите си. Ще го направи ли в този? Именно срещу него е Бакстер. Ще решим да стрелнем в средата. Удар на Исека, никакъв шанс. Барнс ли обръщат в боя, минутата е 57, резултатът е 1 на 2. Лео Исека от 11 метра разпечатва вратата на гражданите за втори път. Изключително важно попадение. Тези точки ни трябват, особено срещу отбор, стоящ доста по-назад от нас в класирането, но все пак бореш се за оцеляване, което не е за подценяване. Дори Рима имаше. Сайдамаш, какъв рейд на футболиста с номер 20 в оранжево. Стигна до изпълнението за Егов удар. Факчето. Сайдамаш. Добре владее домакините. Ще има ли изстрел? Удар! Добра намеса там на Андерсън. Възможност. Хътчисън добре се отскубна. Ще пусне към Исека. Исека няма за къде бърза. Ще поведе към Хътчисън отново. Хътчисън тръгва. О, дълго си поведе топката. Лошо повеждане. Сайдамаш. Не се ли измори това момче? Патино го преследва. Топка за Ивс. Удар на Сайдамаш от дистанция. Каква намеса. Обаче на Аран. Домакините търсят гол. И на тях и трябва тези точки. А ние определено трябва да се пазим. Втора смяна. Състава на домакините. И е в удар. Лош за топката. Сайдамаш напуска на първа града. Вита спечели топката и пробва да изчисти. Все пак напрежението остава в нашото наказателно поле. Лош. Хубав пас към Елдер. Левия бек. Права си шанс за изстрел. Прави го, но каква намеса на Аран. Как си разчисти полето. Нагласи си топката. Никой не го пресрещна. На левия крак. Удар с вътрешен. И каква намеса на вратаря. Браво, правилно ни задържа в тази 64-та минута. Напред в резултата. Уилкс. Там е Лудро. Много е висок. Върна към Уилкс. Ще има ли повторно центриране? Късо изпълнение този път. Удар! И отново Аран. Браво на нашия вратар. Форс. Тук що влезля. Лошо подаване. Опита се за въртане. Андерсън. Към Исека. Исека. Към Андерсън. Андерсън към Яндъс. Възможност за добра атака. Исека. Добре ни затвориха. Ще поуспокоим малко нещата. Определено ни натиснаха тук тези 10 минути. Имаха своите положения, да не кажа, 3 удара, безответно отразени от нашия брилянтен вратар Аран в тази среща. Хубав финт на Деван Такол, по-бързля. Спечели все пак странично фърляне. И мисля, че е тук момента за някоя смяна и в нашия състав. А именно Ромал Палмър на мястото на Мерх Каняндъс. Мисля, че е добра опция. Това ще бъде единственото до момента. Ще запазим Амина Баси и Карлтън Морис, ако резултатът стане случайно 2 на 2. Да имаме опции в нападение, за сега не са ни нужни. Деван Тако. Добре разиграх там с Британ на странищата линия. Центриране на Британ! Какво беше това центриране? Камо Британ. Патино трябва да вземе там. Топката прави го. Палмър към Патино. Той към Хътчисън. Хътчисън към Британ. Да видим Британ. Центриране. Хътчисън излезна ли напред? Пред защитника удари, каква намеса там на вратаря на Хъл. Бакстер определено ги задържа и дава шанс за нещо повече от тази почна загуба, която се е заформила до момента, а тук Хътчисън трябваше да направи резултата 1-3 и нашата среща леко полеко да се затваря, но поне така ще има 1-3 до самия край. Исек с центриране, там е Лудро, високия удар на Лудро, какъв удар на Коли Лудро, феноменалната му форма продължава в този матч, великолептен Коли Лудро. Какво кажем за това попадение с глава? Невероятен! Как я засече през ръцете на вратаря, никакъв шанс. Браво! Минутата е 71, резултатът е 1 на 3. Повеждаме с 2 гола. След пълен обрат в срещата. Смея да твърда абсолютно заслужено. Добре пресече топката Вита там. Пасте за Исека, страхотно се завъртя, подходящия момент. Лудро, ето такава грешка направи и Форс, неговото факче, откъдето дойде. И дуспата за втория гол. Тук трябва да запазим 1-3, къде по-добре звучи. Обсъдиха ни там от такъв малък ъгъл, няма как да стане. Все пак греда, Андерсен с самочувствие, неизчисти на посоки, Деван Тако. Добре затворен, ще върне към капитана. Той към Патино, но Андерсън, Деванте, прескочиха го този път.
топката е в Калум Британи, страхотно завъртане с финес и Деван такова на спринт. Изведнъж докато си почиваха, страхотен спринт на задна града, Левой Сек се включил, ще изпреварили там защитника. Добра намеса. Бакстер скъси с кучи изпълнение към Елдер. Мудро го пресира. Пас за Кенан. Домакините се мъчат да пробият през нашия ля фланг. Ивс към Кенан. Добре там Британ увисна. Браун Айндърсен, страхотно позиционира нашия капитан. Възможност. Ромал Палмар. Каква невероятна контра се организира тук. Страхотен пас към лева Исек. Той тръгва на спринт. Ще пробва с фейкшот тук да заблуди един. Прави го. Пас не е лош за Хъчисън, обаче не можа да набере момчето. Поизмори се Омари Хъчисън. О, този пас как мина? Лонгман, срещу него Андерсън. Добре, Андерсън застана. Вита гониш до последно. Там да не стане нещо опасно. Британ към Хелик. Малко на магия се пак. Остава нашата врата суха, поне от тази ситуация. Ромал Палмър. Лево Исек има ли още сили? Имаше сили да направи този спринт, но паса беше малко късчик. Кенан към Ивс. Ще има ли двойно? Получи се. Уилкс. Отново Кенан. Ще има ли удар? Браво на Хелик. Ромал Палмър към Вита. Добре пресиран. Все пак идеално изигра ситуацията. Палмър към Андерсън. Няма за къде е бързане, просто ще владеем инициативата и тук ще стане една контра. Деванте по-бърз ли? Ах, ако беше побутнал. Малко не му достигна скорост. Британ добре затвори там коридор за подаване. Все пак топката достига до Кенан и до левия фланг. И добра намеса отново на нашия капитан. Ще пуснем някоя смяна по дефалт. Именно Чарли Патил напуска, за него сметка Амина Баси. Последните 2-3 минутки заедно с продължението. Амина Баси ще влезне. Центриране. Там е Вита. Дори ще овладее. Доста слабо центриране от този ъгъл фудър. Вим Вита има ли сили? Добре тук. Заобиколи Форс. Хъчисън. Няма как да получи този пас. Все пак се пребори за топката. Брауна Омари. Палмър. Много към Хъчисън. Пасте за Деванте. Страхот. Но гардира Деванте кол там топката. Как преодоля Кенан? Да видим Деванте. Опитва с финт. Ще спечели ъгъл фудър. Прави го. Може би това ще бъде всичко в тази среща. Ще пробваме с късо изпълнение. Именно към Амина Баси, тук що влезе. Баси, знаете, много е бърз, много техничен и тук нищо не може да направи. Просто елементарно опита за обиколи своя съперник и не стана. Имаше авантаж. Добър Вита, страхотен мач на Вита, както и на ето този човек с номер 9. И това е всичко от MKM Stadium, Hull City 1, Barnsley 3, страхотно завръщане. Правим на кариерата, дами и господа, надявам се да ви хареса. Ако е така, оставете един лайк, абонирайте се за канала. Ще ме зарадите изключително много. Нека да погледнем само статистиката. Определено второто по време беше нашето. Хванахме ги на някоя друга контратака. След това се поприбрахме и Hull City натиснаха. Сме да твърдят, че страхотно изигран матч. Ще се видим в следващия епизод. Чао и до нови срещи!